господин Божков. Да, уважаеми колеги, първо искам да започнем с една корекция, защото на последното заседание научихме, че февруари месец е постъпила информация, становище на сдружение, което не ни беше предоставено и което след като беше изведена тази информация публично, всъщност се появи. Така че вашите наистина твърдения останаха без основа. Да не кажа друго, че от февруари месец това становище не беше предоставено на комисията. Факт. Входящият номер е 2.2.2023 година. Като започнем с това, минаваме напред по процедурата, която очевидно не е спазена, защото, както виждаме и от заседание на така наречения сесонкц през декември месец, е взето решение за обявяване на единична архитектурно-строителна движима културна ценност на сградата, която се намира в пряка граница с въпросният обект, който съответно въпросен обект касае и разглеждане от нас ПУП, който е за сградата, която ние в момента разглеждаме. Съответно, докато такава съответно информация за архитектурно-строителна недвижима културна ценност не бъде обявена, ние придвижваме този доклад без да се съобразяваме с всички негови елементи, които трябва да вземем предвид. След това имаме и липса на транспортен анализ за цялостната промяна, която ще се случи. Аз тук, господин Петков, който отговаря и за Комисията по устройство на територията, се очудвам защо не изисква такава транспортна оценка, защото като говорим за центъра на София, това е пространство, което в момента няма коли и в което изкуствено ще вкараме колите. А като цяло, още от Визия за София и от всичките скъпи документи, които сме плащали на световно известни консултанти, знаем, че трябва да изтласкваме колите от центъра на София, а не да ги приотяваме и да стимулираме трафика. Тук изобщо не коментирам факта, че това е една цялостна, всъщност, културно-историческа местност, че една сграда влияе върху околните, че това какво има срещу една сграда, до една сграда, зад една сграда, е част от един ансамбъл, който, нали, аз съм последният човек, който би трябвало да съобщава това на много уважаемите архитекти, които са не само в тази комисия, но които управляват и направление на архитектура и градоустройство. И така, че всичките тези елементи предполагат наистина едно учудващо бързане, преди да са се произнесли узаконено с съответният акт на министъра всичките документи. Само да ви покажа, значи предишния път ни бяха показани две скици. Едната е първоначалната, която е отпаднала в съда. На последното заседание ни беше предоставена една друга скица, в която нямаше тази въздушна шахта отстрани, която в момента ни показвате, че вече се е появила с последната скица от април 2023 година. Така че постоянно има някакви подменени документи, появяват се едни документи, изчезват други и като цяло процедурата изобщо не следва правилният законов ред, в който тя трябва да бъде проведена. Отделно от това, нашето становище би трябвало да бъде като Комисия по екология за това градско пространство в центъра на София да запази нейният така не грандомански облик, който прави ценността на нашия център на София и уникалността му. Защото действително няма по-зелена столица в центъра си от цяла Европа. А това нещо с тези предложения аз виждам как се унищожава. И затова наистина предлагам първо, не можем да разглеждаме изобщо тази информация, докато процедурата не е свършила по реда, по който тя трябва да се случи. И второ, дори това да се случи, отново нашата комисия би трябвало да отхвърли застрояването. Защото ако говорим за
Добре, нека да спазваме параметрите на терена. 20-30% озеленяване. Къде ги? Няма ги, защото имаме три подземни сутерена. Нали? Дава се максималното застрояване възможно, дава се максималното РЗП. Съжалявам, но ние би трябвало да следваме интереса не на частният инвеститор, а интереса на обществото. А отделно за всичките дискусии за детски заведения и така, те първо не касаят, т.е. те би трябвало да касаят цялостно решаването на проблема за целия този ансамбъл, само че аз документи, както вие правилно на последното заседание попитахте, не виждам. Какви са тези разговори, водени със собственика? На ухо, на смаса, не знам аз за тях. Трябва да ги видя документално какво предлагат и да си понамалят претенциите, защото последно нещо, това е държавен терен, продаден 2005 година от областният управител. Така че това не е някакво наследство на еди кой си, това е територия, която би трябвало държавата и общината съответно да се разпореждат върху нея. Сградата, знаем, на Синият лъв е общинска. Терена по това, което и по ваши думи, модела Софиански и неговите метастази произведаха в София като продажба, разпродаване и разграбване на държавни и общински територии, днес берем резултатите на това. Така че от всяка една гледна точка, разглеждането, приемането на тази информация е нередно. Благодаря ви. Само ще направя един анализ, тъй като ме попитахте за документите. Това, което успяхме да издигнем в системата, защото се цитираха различни дати, е господин Бършков, че на 2 февруари към архитект Шишков, Деляна Панайотова, началник РДНСК, председателя на Общинския съвет, до председателя мен, комисията на околна среда и до Ивайло Петков, е внесено становище, в което пише: приложено, изпращаме становище за горепосочения обект от 28.02, което поддържаме. Внасянето от 2 февруари. По тая причина, благодаря... Само да поясня, че това създаде доста сериозни проблеми. Благодарна съм на госпожа Благова, която превъртя целият архив на комисията, в резултат на което имаме на разположение вече тези документи, но просто за себе си имам това обяснение. Знаете, че моето искане предния път беше да се даде техническо време, за да се направи тази проверка. Тези забавения, виждате, с една година се цитира становище от предходната година, което видимо е останало доста назад в преписките, които са на комисията. Може ли, госпожо Тончева, да се поуспокоите? Защото когато се коментира, че нещо не е поступило и не е предоставено на членовете на комисията, с подобни забавения във времето, действително ние след една година тази преписка не сме я имали в първите, да кажем, 20-40 документа, които са на разположение на комисията. Така или иначе, благодаря за обръщането на вниманието. Тя е издирена. Снощ я намери в рамките на всичките си поручвания госпожа Благова. Тя ще бъде на разположение на останалите членове на комисията, но искам да кажа откъде възникват всичките тези забавения. Господин архитект Петков поиска думата и след това колегата Колев, колегата Стойнев и който още заяви изказване. Аз ще отговоря общо взето на господин Бошков. Това не, първо, тази преписка никога не е идвала към комисия по архитектура, тъй като това писмо е идвало, но аз съм го пуснал по компетенция от органите, които могат да вземат отношение. Това е направление архитектура и градостройство и собствениците, които могат, евентуално биха могли да инициират нов ПУП. В момента нов ПУП, твърденията на някакви граждански организации, че може да се инициира, нека гражданските организации да инициират нов ПУП. Няма как извън собственика да се инициира каквото и да било действие по конституционни въпроси. Точка 1 от Конституцията. Неприкосновеността на собствеността. Първо. Второ. По отношение на разглеждане в комисията, тази точка не подлежи на разглеждане на комисията, тъй като не касае застроителни параметри, касае единствено и само оценка, информация за растителността и вземане на решение как тя ще се компенсира, как тя ще се запази максимално.
По това, което проследих в преписката, господин Бошков, не знам дали направление архитектура и градоустройство имат на разположение това. Първо, автора на съседната сграда от 30-те години, който очевидно не е бил толкова некадърен архитект, е оставил калканно застрояване, видимо от тук. И от чисто естетически гледна точка, аз мисля, че града трябва все пак да си заформи неговия образ, т.е. поне да се покрият тези места, които авторите от 30-те години са предвиждали и са дали основания за следваща стъпка за завършване на ансамбъла. Това казвам само от естетическа гледна точка. Но дотолкова, доколкото съм се запознал с преписката по отношение на нейното гледане в тази комисия, има съгласувано транспортно-комуникационно проучване и това е съгласувано в КАТ и транспортната комисия в Столичната община. И второ, мисля, че в текста на това писмо не съм се запознал в детайли, но е намален един етажен, етажността на подземния паркинг е намалена с едно, като наистина се доказва, че все пак се намира в центъра на града и това трябва да се насърчи пешеходното, но транспортно-комуникационно проучване, анализ и съгласувка са налични към преписката. Така че аз не виждам въобще всичките тези внушения на колеги, особено колеги, които, уважавайки се чрез граждански сдружения, вменяват, че трябва да се приеме нов ПУП. Кой да го приеме този нов ПУП? Министерството ли да го възложи този нов ПУП? Как собствеността ще бъде нарушена? Така че ние в тази комисия гледаме единствено и само възможността, допусната от ЗУТ, и от указанията на Министерство на културата, Националния институт за културно и недвижимо наследство и одобрен с Министерство на културата, че запълва калкана, установява се законосъобразното строителство и в тази комисия разглеждаме единствено и само въпроса с преместването на дървета и запазването им. В първото заседание на тази комисия изказах становище, че част от по-малките дървета, които са на терена, освен компенсирането им, биха могли да бъдат и преместени в съседен имот или в имот, в който кмета, освен всичко, ако се счита, че са ценни, вие ги виждате, аз не съм ги гледал в детайли колко са ценни, виждал съм тези, които са на фасадата, че са компрометирани, но във вътрешността може би има едно-две ценни дървета, които възрастта им би могла да позволи преместване. Им физическо преместване. И това предлагам и на тази комисия да бъде вписано в решението и че всички възможни дървета, които са годни, да бъдат физически преместени на съседен имот или на указано от района място. Благодаря ви. Бърза и кратка ремарка към колегата Бошков. В неговото изказване той използва думата изтласкваме тези, които имат коли от центъра. Не се чувствам като тласкач. Космополитният град е град на всички, не само на хората с тротинетките, не само на хората с колите, не само на хората с Г-класите, не само на хората, които ходят пеша, ами на всички изброени, че и повече. Така че ние единственото, което можем да правим е да създаваме условия, за да можем тези хора, които са с коли, действително да... Не ми беше изключен микрофона ли? Тоест, обратно. Добре. Да, извинявайте. Да създаваме условия, за да може хората, без значение с какво се придвижват, да предпочетат градския транспорт, ходенето пеша и с други форми, но в никакъв случай не тласкаме никой към никъде. Едно време тласкаха буржуазните, интелигентните, интелектуалците. Мисля, че това време приключи. Нека да не се връщаме на там. Особено пък вие. Благодаря. Не, реплика. Да. Така, и ще се възползвам и към господин Петков. Значи, аз не мога да разбера, всъщност, в заповедта на архитект Здравков се посочва всъщност проект с три подземни
нива, след което обаче становището на Министерството на културата е за проект с две подземни нива и понеже се повдигна въпроса, сега пак се върнахме на нов проект с две подземни нива. И се постоянно си играем на някаква криеница на това дали някой ще каже публин... Да, да. Така, така, но казвам, че постоянно се сменят параметрите, което не е логично да се случва. И за това, да, но трябва все пак да има някаква ясна концепция на това какво да се случи на това място или да не се случи. Първо, аз оспорвам, както и други хора, максималното застрояване на този терен. Защото растителността първо трябва да бъде запазена в процент 20-30%. Второ, проекта за 6-етажна сграда. Ами вижте, така, вижте другата сграда, която е до нея. Виждат се 1, 2, 3, 4 прозореца на 4 етажа, след което почва, нали, под покривното пространство. Нали? Окей, има калкан, предложено е да се застроява, но не с такива огромни параметри. Тук изтискваме максимално всичко, което може да изтискаме от този терен. Така че това е неправилното в случай. Няма как да бъде подкрепено. И ние тук защитаваме обществения интерес, а не интереса на частният инвеститор. Нека да го не забравяме все пак. Нали, има процедури, по които да бъде изработен цялостен устройствен план за тази територия, а не за сам конкретният малък терен. И последно, говорим, господин Колев, за политика на модерният развиващ се град. Отидете в Париж, там буржуазията отдавна е изтласкала монархизма и в момента успешно е изтласкала и колите от центъра на града. Това е перфектният център. Напротив, отидете в Париж по-често и да видите какви са всичките транспортни артерии в перфектният център. Те са велотрасета. Така че, тотално да говорите за колите, как всички имали право, не, колата няма място в центъра. Това е политика. Колеги, моля ви, колеги. Значи, колега Бошков, да? Единственото нещо, което ще ви помоля да имате предвид, защото няколко пъти в рамките на това заседание правите анонси, които не съответстват на истината. Значи няма такава ситуация, че ние сега в момента сме защитили интереси на собственици и така нататък. Има входирана преписка към комисията и комисията я разглежда. По същия начин бяха предпоставени нещата и създадена някаква друга психоза по отношение на гражданите, които присъстваха от Красно село. Стана ясно, че не е така. Значи нека да гледаме нещата в тяхното развитие. Към този момент имаме внесена преписка, преписката се разглежда в комисията с отлагане в няколко поредни заседания. Поискали сме поредица от информация за всяко нещо, за което е възникнало въпроса на лично ли е съществували произнасяне и така нататък, сме направили всичко възможно то да бъде предоставено. Няма такова предпоставяне, много ви моля. Комисията не се е произнесла със становище. Не, сега това беше реплика към вашето изказване, което вашето беше реплика. Отправяте такива отпреци, които просто не съответстват на реалната ситуация. Бъдете така добър, да бъдете максимално коректен. Не ми е приятно като председател на тази комисия да създава отношение за комисията, че прави някакви незаконни действия. Не сме предприемали такива действия. Комисията не се е произнесла и нямаме становище. И никъде няма наше решение за защита на нечий си интерес. Ние сме в процедура на обсъждане. Не, да, това беше правото на председателя да се възмути от името на комисията. Да, аз... Усещам, че оставам сам в позицията си за защита на обществения интерес в случая. Ами, айде тези метали да си ги оставим за собствените усещания, защото реалността... Не оспорихте нито един от елементите, за които споменах. А другото нещо, което е за документите за транспортен достъп, за който вие говорите, господин Петков, тези документи за транспортен анализ не са ни налични. Правим така, че и други хора в тази комисия да могат да вземат думата. Значи, с цялото ми уважение към старанието да изявите своята позиция, да отчетем, че ние сме не един Бошков и всички останали, а това е състав на комисия. Бъдете с малко повече уважение към останалите нас. И ние имаме право и на думата, и на мнение. Заповядайте, господин Стойнев.
Колеги, аз не знам, всеки с собствените очи се вижда като голям герой. Вероятно вкъщи и с приятели, като се събере, непрекъснато обяснява колко спасява и как се грижи за обществения интерес. Аз мисля, че всички тук сме дошли като представители на гражданите да защитаваме обществения интерес и да се биеме в гърдите кой е по-голям защитник. Най-малкото го считам за, айде да не казвам силна дума, за не много коректно. Сега, по отношение на това предложение, смятам, че мястото е изключително важно. Действително, няколко пъти сме го гледали, ако трябваше го гледаме още няколко пъти, но на мен ми липсва присъствието и становището на районния кмет, и то писмено най-добре, защото сме го слушали и в комисия, но по-добре да даде писмено становище по отношение на това предложение. Така че, нека да дойде и господин Трайков и тогава да взимаме решение по него. Иначе, от днес до септември-октомври може да се биеме в гърдите колко сме големи герои, как защитаваме обществения интерес, пък другите са маскари. Още от времето на Байгани. Да. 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 Да, няма да гласувам това, разбира се, предложение. Заповядайте. Благодаря ви. Давайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, да, подновявам предложението си от взаимствено от предишната точка. Комисията да изрази становище против. Господин Стойнев даже обеща в предишно изказване или подмятане ли беше. Понеже съм взела думата да си продължа мисълта, значи от предложението за премахване на дървета. Това въобще не ме удовлетворява, че е казано, че от 25 ще бъдат спасени 4. Сигурна съм, че ще пострадат много повече от 25, защото има подземно застрояване. Не можах да разбера и защо всъщност не могат да бъдат спасени дърветата, които са в оградата. В крайна сметка може да се премахне оградата, а не дърветата. Защото имаш 3 подземни нива гаражи, за това не може. Предполагам, че би могла да се изрежа оградата, както и да е, но се предпоставя, че дърветата са по-малко ценни. Добре. Склонна съм да се съгласа, но знаете ли, колеги, какво е най-често срещаното основание за отпадане на статута на паметник на културата на сгради? Това, че загубват унисона си със съседните сгради. И Министерството на културата... Не, това е основание, че вече не се вписват в средата. Проверете го, това е на Министерството на културата. И всяка една нова сграда, която се построи в историческия център на София, предизвиква да бъде бутната друга сграда, която е стара и която е паметник на културата. Защото се сменя облика на града, ето главният архитект може да потвърди. Така че, мисля, че ние трябва да направим всичко възможно, да не допуснем в сърцето на София, в културно-историческия център, на няколко метра от Народния театър, да възникне 6-метрова нова сграда до паметник на културата, каквато, ако не се лъжа, сградата на Синия лъв. Защото утре Синия лъв ще стане неудобен и изтласкан от средата. Имаме едно процедурно предложение, което направи колегата Стойнев за писмено становище от кмета на района, защото факт е, че господин Трайков беше неколкократно в заседанието на нашата комисия, но ако се опитаме да анализираме, трябва да си кажа и аз, че не мога да формулирам неговото становище, за да сме наясно какво помисли районния кмет, каквото е било винаги искането на нашата комисия. На чисто формално поддържам процедурното предложение на колегата Стойнев да изискаме писмено становище на районния кмет до следващото заседание, до публикуване на дневния ред на следващото заседание, което се случва в петък, значи датата е... Нека да е до четвъртъка, до края на работния ден в четвъртък, защото иначе ние ще, ако дадем и петъка, не можем да се публикуваме дневния ред. Значи до 20 включително.
като процедура, за да можем, най-накрая в последното заседание, не знам колко часа заседаваме тогава, но най-накрая да вземем да се произнесем, защото каквото и да правим, дали ще отхвърляме, дали няма да отхвърляме, дали ще допълваме и така нататък, просто висящи преписки в рамките на 5 заседания да ги прехвърляме, някакси не, вече не изглежда сериозно. Така, процедура е това. Имам... да, но имам въпрос към господин главният архитект, който касае съответно информацията, получена от, от вас. Да, което е насочено към нас. За едно твърдение, което искам да го питам, неговото становище. Касае се за вашата заповед от 24.06.2020 година, по искане на възложителя. И всъщност се твърди, искам да видя вашето мнение, че тази ваша заповед е издадена неправомерно, тъй като се позовава неправомерно на член 21 алинея 2 от ЗУТ, а не на алинея 3 от ЗУТ. Защото в алинея 3 пише, че за защитени територии на културно-историческото наследство разпоредбите на алинея 2 не се прилагат. Така ли е и всъщност какво е вашето обяснение за тази ваша заповед от 2020 година? Заповедта ми е подлежала на съобщаване и на консултации от моите юристи, така че по отношение на правните основания считам, че посочените в заповедта са достатъчно контролирани. Общинският съвет е приел цялостен план на зона център, в която там имат предвидено застрояване. Това предвидено застрояване покрива калкана на сградата на Кузма Шапкарев и покрива и сградата на Синия лъв. За това застрояване бяха пратени две становища, както от кмета Трайков, първоначалното отрицателно, второто положително. В няколко изречения господин Трайков казва, че е окей с предложеното застрояване. По повод комисията по екология поискахме редуциране на подземния паркинг и в момента подземния паркинг е редуциран под сградата. Ако има пороци в моята заповед, като орган, който издава заповеди, те подлежат на съдебен контрол, който преценява по отношение тяхната законосъобразност. Устойчивостта на нашите актове в съдебен контрол е доста голяма. Последно, имаме множество доказателства, свързани с заповедите ми за премахване и с градоустройствени заповеди, така че знанията и компетентността на мой юридически отдел едва ли подлежат на коментар точно в тази зала. Благодаря ви. Така, обединяваме ли се върху предложението за отлагане с писмено становище до районния кмет, за да можем да се насочим към финализиране на разглеждането в следващото заседание? Има ли противно мнение? Противно мнение? Не, аз предлагам да гласуваме становището против сега. Без становище на районния кмет? Нещо се изневерявате. Значи, когато е за някои кметове, искаме становище. Има становище! Има становище. Току-що архитект Здравков го каза. Значи, изразяваме противно становище от страна на госпожа Георгиева за искане на писмено становище от районния кмет и положителното предложение на господин Стойнев. Моля ви, който подкрепя предложението за. Т.е. ако има някой против предложението за искане на писмено становище от районния кмет до 4.20, да гласува против. Който е против, да го заяви. Няма против. Има ли въздържали се? Няма. Подкрепя се. Така ли, госпожо Георгиева, аз не разбрах вие как гласува. Подкрепя се искането на писмено становище. Толкова пъти, аз не мога да разбера какво ново ще ни кажете, госпожо. И да участвам в заседанието. Какво още ново ще ни кажете, архитект Тончева? Заповядайте. Ми е дал право да го кажа. Нали така, преди доста векове. Така, само да кажа нещо. Аз ужасно ви уважавам за усилията, които прилагате и знам, че не ви е никак лесно да балансирате. Само вижте какво се случи след предишното заседание на комисията, която една информация разгледахме за 3 часа, нали така? И след това пресата гръмна общината одобри проекта за армията. Това е. Искам да ви кажа, че когато тази комисия се произнася, вие знаете добре, че сте на подстъпите на издаване на строително разрешение, нали така?
И за това, че цялата процедура около този казус, нека да завърша. Ами разбира се, това е абсолютно по същество. Моля ви, досега слушах недоразумение отново. Само да ви кажа, това, коя неправителствена организация, аз каква съм, другия подписал какъв е, просто не е интелигентно така да си говорим. Моля ви, аз към колегата Петков. От тук нататъка, този документ е внасен три пъти буквално. Втория път, когато вие го имате, втория път, то е пределно ясно написано, че ви внасяме документ. И аз моля, нека да не си казваме нещата по този начин. Що се отнася до заповедта на главния архитект, това не е единствения пункт, който е неправомерен. Произнесли са се от Съюза на архитектите, колегите, плюс и КОМОС, да, неправителствени организации с международно значение и КОМОС. Така, моля ви, от тук нататък, моля госпожо, от тук нататък никой не говори за протоколите на Сесонгс от 19 и 20 декември. Моля ви, където ясно е казано, че не може да правим процедури, когато имаме процедура по закона. Накратко го казвам, не цитирам. От тук нататък тези свързани три упита са част от квартал 468. Аз поддържам идеята, моля ви, имам право на трите минути, не ме прекъсвайте. Господин Трайков, господин Трайков има една разкошна идея и аз се поддържам. Но той знае тази идея, няма как да се случи, без да направим пуп на целия 468. В онова специално дело дори съда го предлага. Но съда там пък е уязвим, защото не признава наредба 2 на ЗКН като действаща. От тук нататък, стояща сграда, синия лъв е стояща сграда, свободно стояща. Главният архитект е допуснал сключено застрояване с едноетажно тяло. Извинете много, просто не е необходимо по този начин да разговаряме, когато си защитен обект административ. Благодаря ви за изказването. Преминаваме към разглеждането на следващите точки. Единодушно беше прието становището за това да се изиска писмено становище на кмета на района, което е основание естествено точката да бъде разглеждана в дневен ред следващото заседание. Определили сме срок за получаване на писменото становище до четвъртък 20.07.